всяка река трябва да има свой екофестивал. На 8 юни в парк Марица, край реката, се проведе първият екофестивал на Димитровград – Формула Марица Арт. Обединени от мотото «Да събудим Марица», хората от целия град и селищата по поречието се събраха, за да оживят заедно пространството около реката и да се впуснат в надпревара за най-интересната, най-бързата и най-забавната лодка в региона. Но този фестивал беше и нещо повече от това. Той срещна култура, изкуство и екология благодарение на съпътстващите активности, включени в проекта, които се проведоха в продължение на няколко месеца преди уречената дата през юни. Арт депа, където всеки можеше да остави непотребни отпадъци в специално разделените за целта контейнери с цел повторното им използване. Арт работилници провели се в избрани местни училища и читалища. Там младежи от различни възрасти и етноси имаха възможността да създадат уникални произведения на изкуството от събраните в арт депата отпадъци. Арт-лаборатория, където беше подготвена хореографията и концепцията за заключителен аудио-визуален спектакъл. Продуктите, които бяха изработени в арт-работилниците, бяха експонирани през деня по време на фестивалния ден, а участниците в арт-лабораторията зарадваха всички от града с омагьосващото си изпълнение по време на музикалния спектакъл, който беше кулминацията в заключителната вечер на 8 юни. Тези инициативи успяха да обединят млади хора от различни училища и райони на общината. Актьорски, танцови и вокални групи в една обща кауза – съживяването на реката чрез изкуство и екология. Така по забавен и завладяващ начин хората от Димитровград бяха спечелени за една позабравена идея – че всеки град трябва да цени и пази реката си, а също така да не забравя, че тя е извор на живот и много забавление. Проектът беше изключително успешен и направи сериозна заявка да се превърне в ежегодно събитие, за да продължава да радва гражданите на Димитровград и занапред с интересни инициативи край реката.